Талантливата добричка певица Нели Грегъри откри майсторска школа за вокални изпълнители от всички възрасти. Voice Room Нели Грегъри се намира на 8-я етаж в сградата на бившата Добруджанска банка. Събитието беше съпроводено с тържествен водосвет на ателието за музика, отслужено от отец Стоян Димов. Ти освещаването тази школа, защото ти си, който освещаваш и благославя всичко, Христе Боже наш. И се оказа едно от най-важните събития в живота на Нели и музикалното й семейство. Аз мисля, че това сякаш се оказва най-големия ден за мен. Е, след сватбата естествено, нали? Но така се оказва. Така го усещам. Това е една цел, която бяхме си поставили преди няколко години. Намерихме това прекрасно помещение и се надяваме талантите, които идват тук, да ни прославят както града, така и нашите умения из целия свят. Той също е музикант. Няма нищо по-хубаво да останеш в душите на хората за цял живот. Точно. И поколение напред. Надявам се, така както тя предаде целият опит на мен, да го предаде и на други ученици и деца, защото има какво да се научи наистина от нея. Аз продължавам и до ден днешен да се уча още. И тя самата се учи от себе си. Много гости, близки и приятели дойдоха да поздравят Нели Грегъри и да й пожелаят да сбъдне мечтата си. Една различна, иновативна школа, в която всеки желаещ да намери себе си чрез музиката. И естествено сложиха началото й да попеят заедно. Знай, че всяка лоша дума нас с теб не ни вълнува.